أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله وسلم على نبينا المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uvaženi vjerovašti, slavata za Allah subhanahu wa ta'ala, za onoga će mi dari se do najvelikih blaga tuba Islama, za onoga će mi dari s jedno od също най-великите блага, това е направени от общността на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Салат салам за Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и онези, които го следват с искреност до съдния ден. Уважаеми вярващи, искам да спомена една тема, която е много болна в нашето общество. Тема, която засяга всеки един от нас. Тема, която определя дали Аллах ще бъде доволен от него и дали той ще бъде доволен от Аллах тогава, когато осъди за това, което е извършил. Тази тема е отношението към родителите. Искам да спомена за тази тема, че при нас забелязваме неща, които Исляма ги порицава. Тоест, отнасяме се към нашите родители с пренебрежение, с неуважение. Тогава, когато ние бяхме малки, уважаеми вярващи, те се грижаха за нас, на ние изоставиха. Затова сега, когато те стигнаха в зрялата си възраст, т.е. в зрялата си старост, е наше време ние да се грижим за тях, да не ги изоставим. Казва Allah subhanahu wa ta'ala в Коран Керим в един аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. И служете на Аллах и не съдружавайте нищо с него. Да се отдадем на Аллах, да служим единствено на Аллах subhanahu wa ta'ala. След това да не съдружаваме нищо с него. След това дело, толкова важно, кое идва, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, и към родителите с добро. С добро отношение, с мили думи, с изпълняване на всяко тяхно искане, разбира се, ако не бъде против Исляма. В един хадис от Абу Хурейра радиаллаху анху се предава, който казва: дойде един човек при Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и му каза: о пратенико на Аллах, кой от хората след Аллах субханаху ва та'аля и след теб, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, заслужава най-много да го обичам, да го уважавам и най-много да се грижа за него? Знаем, че най-много обичаме Аллах субханаху ва та'аля. След това Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и след това казва: кой да обичам толкова много? Той му отговаря по следния начин. Казва: майка ти. След това казва: майка ти. След това казва майка ти. 3 пъти Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям повтори: майка ти, майка ти, майка ти. След това на 4-ти път казва: кой я Расулаллах? След това Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям каза: баща ти. Хадис е предаден от Бухари и Муслим. И този, който споменахме и хадис, забелязваме какво е важно, каква е важността в Исляма, как да се отнасяме с родителите. Тоест, дали искаме да получим милостта на Аллах чрез това дело, или искаме да получим неговия гняв, Аллах да пази. Защото който се отнася добре към родителите си, изпълнява едно дело, което Аллах го обича и дава награда за това дело. И обича този, който го извършва. Но онзи, който не се отнася добре към тях, порицава ги, пренебрегва ги, не ги уважава, към този
Allah subhanahu wa ta'ala порицава това дело, не го обича и не обича неговия извършител. Allah да пази от това сърце изпълнено с омраза към своите родители. В друг аят казва Allah subhanahu wa ta'ala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. И повелихме на човека да се отнася добре към своите родители. Повелихме, казва, на човека, на това слабо създание, да се отнася добре към своите родители, както те се отнесаха добре към него, когато той беше малък. Нали, както когато всеки един от нас беше малък, нашите майки не ни оставяха. Правяха всичко за нас. Когато се нуждаехме от храна, те не хранеха. Когато не можехме сами да се обслужим, те ни обслужваха. Всяка една нужда, когато се нуждаехме и не можехме да извършим, те ни извършваха. Така наше задължение, уважаеми вярващи, когато те достигнат своята старост, ние трябва да се отнасяме към тях. Да ги обслужваме, когато те не могат. И да видим дали можем чрез това дело да върнем това, което са извършили за тях. Да им се отблагодарим. Дойде един човек при Мухаммед салалаху алейхи ва саллям и му казва: о, пратеник на Аллах, майка ми е достигна старческата си възраст, нали, не може сама да върши нищо. И аз, казва, я обслужвам. Отзовавам се на нейното искане. Дава ми храна, дава ми вода, обличаме, нали, от каквито нужди се нуждае, аз съм казва на среща. Дали казвате, че това мое дело, аз съм изпълнил дълга си към нея. Забележете какво каза Мухаммед салалаху алейхи. Казва не. Каквото и дело казва да направиш за нея, от каквато и да е важност, не може, каже, да изпълниш онова, което тя направи за те. Казва, защо пратеник на Аллах? Салалаху алейхи ва саллям. И той му отговори, Мухаммед салалаху алейхи ва саллям. Защото, казва, тя те обслужваше, когато беше малък и гарантираше твоето съществуване. Тоест, подхраните да съществуваш. Нали, Аллах е онзи, които са живяли на тя, обаче тя казва, беше причината. Сега казва, ти обслужваш, тя стара вече, ти казва, гарантираш нейната смърт. Нали, обслужваше докато умре. Затова казва, не може да се отплатиш твоя дълг към нея. Да онова, че тя се лиши от всяко нещо, ти да бъдеш добре. О, Аллах, не лишавай нашите майки от дженнета. Не ги лишавай от твоята милост, от твоя благодат, от твоето прощение на ахерета. Защото те не ни лишиха от нищо на този свят. Уважаеми вярващи, в още един аят казва Аллах субхanahu wa ta'ala: Аузу биллахи минаш шейтанир раджим. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ. Повелихме на човека да се отнася добре със своите родители. حَمَلَتُهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ. Но си го казва майка му, когато беше бременна с него в нейният корем, слабост в слабост, слабост в слабост. Тоест, трудно и беше да го носи, да го храни. Болките, които изпита при раждането му, това казва, повелихме заповед от Аллах субхanahu ва та'ала, фарз, да се отнасяме добре към нашите родители и дори уф да не кажем, както минава в Коран Керим: وَلَا تَقُلْ لَهُمَا уф. Дори уф казва не казват. Разбираше, да изпълняваме, да се отзоваваме на техните нужди тогава, когато те искат нещо, което е според исляма. Но когато ни карат да извършим дело, което е против исляма, нали, на някой баща му рече или ми вземи цигари или алкохол, няма да отиде. Защото това дело Аллах го порицава, Аллах не го обича. Когато майка му на някой каже: виж сега долу има музика, ела с мен, или на нейната дъщеря, ела с мен, да каже: не мога, няма да дойда. Позволено е да се отрече, трябва да се отрече.
защото това дело не е от делата, които Аллах Субханаху ва Та'аля обича. Казва, видя, нали, Абдуллах ибн Умар ибн Хатаб радиаллаху анхума, един човек, който носи майка му, стара вече, нали, на гърба, прави таваф около Каабето. Го попита коя е тази, той казва, това е майка му. Не вижда се, казва, о син на Умар, как използвам дълга си към нея. Той му казва, валлахи, каквото и дело да извършиш, то не се равнява на една болка от болките, които тя изпита при твоето раждане. Казва Хасан ал-Басри, когато го попитаха, рахимахуллах, за доброто отношение към родителите, той казва, да жертваш заради тях онова, което владееш. Когато те повикат да се озовеш, разбира се, ако не е за грех, ако не е против исляма. Казва Хаким, рахимахуллах, нали? Казва, грижи се за баща ти, да се грижи за теб, синът ти. Една мъдрост да спомене. Нали, друг хадис от Абу Абдуррахман ибн Абдуллах ибн Мас'уд радиаллаху анху, казва, попитах Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, кое дело е най-обичано пред Аллах Субханаху ва Та'аля? Той казва саллаллаху алейхи ва саллям и ми отговори, намаза изпълнен в определеното му време. След това казва, кое казва доброто отношение към родители. След това казва пратеник на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям, казва борбата в името на Аллах. Хадисът е предаден от Бухари и Муслим. От тези хадиси аяти, уважаеми вярващи, забелязваме едно дело, което Аллах Субханаху ва Та'аля част от своите раби ще ги награди със своя дженнет и част от тях ще ги накаже със своя джехеннем. Казва един от арабските поети, инна лил валидейни хаккан алейна ба'да хаккил илахи фил ихтирам. Наистина казва, към нашите родители имат право към нас. Да се грижим за тях, да ги обслужваме. Ба'да хаккил илахи фил ихтирам. След правото на Аллах в уважението. Тоест иска да каже, най-много да уважаваме Аллах Субханаху ва Та'аля, след това нашите родители. أوجدانا وربيانا صغارا فاستحق نهاية الإكرام. Създадоха ни. Нали, те бяха причината Аллах Субханаху ва Та'аля да ни създаде. Отгледаха ни, когато бяхме малки и заслужиха си техният край да бъде със щедрост. Нихаят ал-икрам. Когато той е техният край, изнемогват вече в напреднала възраст, казва със щедрост, с милост да се отнесем към тях, така както Аллах Субханаху ва Та'аля се отнася към нас с милост. Знаем, че връзката между раба и Аллах Субханаху ва Та'аля е милост. Затова всеки един от нас трябва да се отнася към своите родители и към своите братя с милост. Уважаеми вярващи, тежко е, трудно е, не е хубаво всеки един нас, когато чуе, че някъде има болна жена и има деца, обаче те се изостави, не се грижат за нея. Аллах да пази от това сърце. Нека Аллах Субханаху ва Та'аля да бъде върнат всички нас и да ни дари от понези, които ще награди за дело, което са извършили и от което дело Аллах Субханаху ва Та'аля е доволен. Да ни направи, да ни дари със сърца, с които се страхуват от Аллах и винаги има място да се смилят към своите родители и да се отзоват на тяхните повици. Нека Аллах Субханаху ва Та'аля да избави вярващите в Палестина, в Бирма, в Сирия, които знаем, че хората там много тежко се отнасят към тях, избиват ги, тяхните семейства, имущества. И нека Аллах Субханаху ва Та'аля отново да бъде доволен от всички нас и да ни дари с опрощение и задоволство. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.